важен гост. Това е Мис Бони. На всички ни е позната, ма ти не го познаваш, защото не можеш да гримираш. Това е Мис Бони и искам оригинален за него. Значи искам да ти кажа, ние се познаваме лично с моя брат. Ей, сега ще му изсвиря нещо яко специално за Бони! Яща бе Бони! Яща бе Бони, Бони, Бони! Мис Бони! Избереш какво обичаш. Калашника много специално за Мис Бони, кой да поздравява абитурентката и всички гости. Калашника.
браво, аплодисменти, бурни, бурни. Браво на Софи, браво на мис Бони.